Писмо из Розовата долина до господин Димитър Чорбаджийски в Париж. Любезни Чудомире, като не получих своевременно писмо от тебе, рекох си на ума: Чудомир е забравил вече да говори и да пише по-български. Има такива случаи в града ни и за това не ми се обажда. Добре, ама исках да ти пиша по някои въпроси. Реших да си условя учител, който на бърза ръка да ми преподава на ново френски език и като го науча за 1-2 месеца, да почна да ти пиша писма на френски. Услових си за учител младеж, който отлично владее този език, но, както ще видиш по-надолу, няма метод да преподава. Влязохме в картинната галерия. Там разсилните донесоха маса и 2 стола. Учителят почна: О, ма шери, возет, анже, дезанже. Чакай, му казах, че нали ще ми преподаваш? Ще почнем с любовни френски стихотворения, каза учителя. Стихотворението, което започнах, е много хубаво, ще го довърша. Кажи го на български език, му казах, хубаво да го разбера. Учителят започна: О, моя любезна, вие сте ангел на ангелите, колко ви обичам, от 9 години ви виждам, всеки ден мисля, че ви виждам за пръв път. Разбрах, му казах, стига вече. Семея ли го запитах? Не, ми отговори, тези дни щял да се сгодява. Приятелю, му казах, колко ще ви плащам за 1 час, като ми преподавате? 50 лева. Заповядайте, вземете 100 лева и втори път не ме търсете. Направих си план. Ще си набавя от Христа Убев, френско-българския разговорник. Той ги продава. Ще взема Новия завет на Библията на френски и на български езици и ще почна сам да се занимавам, както сам съм правил на млади години. Ама тия пусти, неправилни френски глаголи много ме измъчват. Нищо. Почука някой на вратата. Антре, се обадих. Влиза бай Тотио, пощенския раздавач. Какво има, бай Тотио? Нося ти от почтата вестници и писма. Имаш едно писмо из Париж. Най-напред не го разпечатах. Каква изненада! То писмо било от тебе, Чудомире. Чета и се чудя, ти по-изтънко си изучил български език, като даже си изнамерил български думи, крадени от френците. А аз помислих, че си забравил вече български език. Слава Богу, съмна ми, няма нужда наново да изучавам френски език. Ние и занапред ще се разбираме по-български. Повторно чета за внимание твоето писмо, което писмо хем ме радва, хем взе да ми задава грижи. Как ще ти отговоря? Писмото ти не е обикновено приятелско писмо и между редовете има съдържание. Тъй си поставил въпросите, че трябва да ти отговоря с игриви думи, с игриви мисли, тъй да се каже с литературна ръченица. Мъчна задача. Няма да му отговоря на писмото. Така си казах. За други работи ще ти пиша и наесен, като си дойдеш в Казанлък, устно ще ти се обясним. Добре, ама получих второ писмо от тебе, пък и трето. На Гергьов ден секретарят на Искра отсъстваше. Използвах случая и на неговата маса на бърза ръка ти пиша настоящото писмо, ама кусур да не намираш на моите грешки в него. Удряй си и червен молив на тия грешки. Дето споменаваш в първото си писмо, че французите откраднали много наши български думи, историко-филологическия комитет при редакцията на вестник Казанлъшка Искра откри тъкмо обратното, че ние българите сме ги откраднали от тях. Споменатият комитет намира, че в нашия език има усвоени много немски, английски, руски, турски, дори и цигански думи, за които списанието Родна реч препоръчва постепенно да ги изхвърляме от езика си. Страдаш от носталгия, Чудомире, обаче многото се измина. Малко остана. Скоро ще си дойдеш, двамата, разбира се, понеже не си самичък в Париж. Във второто писмо споменаваш, че треновете свирили, не свирили, тръгвали и в театрите и в кинематографите било същото. Бил не бил звънец и почвали. То си има леснината, като си купил билет на някоя гара. Влизай в 3-та класа вагон и лягай, уж че спиш. Същото прави и в театрите и в кинематографите. Като си купиш билет, създай на стола, сядаш на стола и уж че спиш.
За зависта, където споменаваш, напълно съм съгласен, че в Казанлък много си завиждаме един на други и това съсипателно се отразява на частните и на общите ни работи. А третото ти писмо ме много натъжи. Защо не е възможно с аероплан да дойда в Париж и само един ден да стоя и да разгледам археологическите и етнографските музеи? Донеси ми картички и каталози на парижките музеи, ако ги дават гратис. Чудомире, моля провери парижаните ядат ли като нас парливи червени чушки. Един немец, гостени на музея ни в Казанлък, в разговор спомена, че българите били здрав народ, но установил, че страдаме много от стомашни болести. И той отдава това на парливите пиперки, които ние гълтаме като череши. Проче, турям точка. Стига вече. Поздравлявате сърдечно читателите на вестник Казанлъшка искра. Редакционният комитет на същия вестник, всички приятели и познати, всички искристи, разбира се, че и аз те поздравявам. Довиждане! Град Акча, Казанлък, 6 май 1930 година.